Голям. Много голям. Внимавай с аванса само. Идва. Сам и няма. Ще тръгнем пак нагоре. Няма тръгнем. Тръгна то път го държа е по-сам. Не. Няма беше, пускаш аванс, бе, брат. Няма Той знаеш още колко пътя ще слезе надолу. Нагоре. Чай са тръса целия, бе. Дай свали бойцата, те. Аванса си вземи ръката на аванса и те. Да може да го дигаш нагоре, ти го биеш дигнал. Дай пак, ате. Веднага да пуска само. Той слезе още 5 пътя додолу. Го дел опашката, да. Той сега знаеш колко борба, от тук нататък тръгва борба. Савагиарите страшни! Видя го, бичме голямо. Върти. Опашка накрая му е така. Свършва на голяма опашка, го де. И голям е. Не, пусни му аванс, брат, малко. Майнита цигара, бе. Треперат си лезе, се сващат с ключи. Не, ние сме го отхлабили нарочно да му е като... В устата е. А в воблера въобще не го видях и главата му. Само толкова се те видях от сума. Повече нищо. Обаче не изкарва на брега много лошо. Мамичка. Нека ко? Ние сме в лодка. Фотка, ма не тъй. Ала. Пичове, дръбнете малко на една страна. Тук 7 метра дълбоко. Тръгва към... Върти, брат. Дайте малко на една страна. Тъмън ще го дигнем, то пак го плашим. Минко, що трепери жива, брат? Умрих се вече, целият се сфанах. Не остана, брат ми! Излиза! Не остана! Ти снима ли го водата? Снима го. Не остана! Салагиарите не били хубави. Охо! Дай нагоре. Пак нагоре. Тръгва. Надири. Навъртай да ни прави много голяма парабола пръчката. Сега, ако застане, те ще става страшно. Този човек има май бъдите там, само да не го ударим. Аре бе, стига на вкарването и бе. Брат, да вземеш малко да запалиш мотора леко навътре да влизам. Да, как ще го дръпнеш сома навътре? Той дед си иска там та кара. Отпускаме. Бичме. Така, опашката му е така, не тънка, да такова голяма. Бичме, набито. Дай, мале. Дай. Его, давай пак. Пак надолу. Не. Тъй като го наимеш, нали сещаш като... Добре, дай. Върти. Дай. Няма, не пуска въобще, дигнахме го догоре, не пускайте буринки. Много е голям, това е Дай. Няма да дигна, бе. Да им дигна. Няма да дигна. Ще им кажа, че му бягай, ще го изтървем, като го дигнем. Нали? Омани. Че е само жена ми да не ме търси нещо за пари. Само той, да. Жена ми да не ме търси за пари само. Не.